untuk keburnya, Pak. Minta masuk ke... Увозите са липсата на жълтите цветенца. Някой ако вижда път да ми се обади. Но ти оставиш следи вече, да не съм спорът. Даже бая избуксувал тук, чакай. Не се гледаш, ако искаш тук има доста голям дроп. Не, просто се вижда вече в пътя яко. Да, ясно да е. Това ли до това трябва да видим? Колко да е ясно. Чакай да пием. Добре си, ще минеш така. Айде, аз заравних, вие сте.